Катедрата по сърдечно-съдова хирургия и инвазивна кардиология на Медицинския университет София разполага с симулатор за интервенционално лечение в областта на сърдечно-съдовата патология. Angiomentor Symbionics е един от най-модерните симулатори тип пациенти, позволяващ на инструкторите да стартират готови или сами да програмират неограничен брой състояния на пациента и сценарии за практическо обучение. Симулаторът е перфектен инструмент за практическо обучение на млади кардиолози с насоченост към интервенционалната кардиология и ендоваскуларното лечение, както и за провеждане на курсове с цел повишаване на квалификацията при по-комплексни интервенционални процедури. Наличните модули включват цялостно обучение по коронарна интервенция във всички аспекти на патологията, каротидна интервенция, церебрална интервенция, тромбектомия при остър исхемичен мозъчен инсулт, транскатетерна имплантация на аортна клапа, трансептална пункция, аблация при парцърно мъждене.